Знали се се, регрупнали се се истина. Всички. Даже ми строчи се още повече. А то десещето пак идва, виж. Mm-hmm. Ти влез първо с Мартото го бъвни и после го закара. Единствената защо? Заради вампирик данса? Как десерът бия директ своя мозък, но е... А доле пъпува точно, бата има тук всичко пълно с кучите. Лез ти, що не докараш тия звездичките при обаджите да ги изколят и да приключи всичко? Ти то ли караш? А ти караш по-силния и ония втория. Двата най-силния. Ей, то са. Ти и то взимаш, така ли? Не бе, ти са двата най-силни директа. И тук е това, хоп, блесното соя и тия чао. Вече умреш. Защо не си купи? Те са вече готови. Те няма да ти позволят да работиш. Не мога да ги взема, така ли? А, трябва да към тях. Защо си не взема соята? Те си с едно блесното соя си не правят тия са ги отсекали. Ма само един е между другото биде, други е го няма. Он е последния направи такова. Е, все пак с този бързият динозавър правиш някакви простоти. Считаме, че с бързият динозавър е по-простоти. Е, кой е бърз и кой е бавен? Ами, съм се прилявал. Динозавърът е по-бърз, отколкото 55-ти. Ага, аз разбрах. С 12 спи ти му отгоре. Mm-hmm. Примерно твоя постане, примерно как си го дига 71, че има повече атак, повече спит от колко 55 и лава. Ясно. Добре, аз ще да хапна по-късно като дойдеш се обаря. Чао за сега. Да ти пиша. Ами, какво ще така става? Отдава, те си тръгнаха малките, как кажем? Абе, по... Умреха и те, бе, струва. А?
А? Да, бе. Със светещите дуали. То са силни дуали, между другото. Там, ама не мога да те бустат тия дуали на 5-6, дори да са на 7. Ти го си едно смешно. Да се съберем в повече ора, знам ли, само двамата ли да идем. Само двамата си ги тичаме на шадове и като те пляснат и да сме всички те повериш. Тирекса ли бе? Това е лошия тирекс, така ли? Е, че поразил всяко тук. Ама ти си някакъв идиот. Да, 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 трябва да си смениш никъде. Трябва да прежалиш 5-10 евро, да си смениш никъде, нека бързо. И хирург и медифенс има между другото. Но не мога да убият това хирург, мрялце.